Оборище съм и мисля, че хванах правилния път. Здравейте! Здравейте! Днес ще карам в Средна гора към връх Вран камък. Този път обаче ще карам от Оборище. Продължавам. Както си мислех, че съм на правилния път, толкова много разклонения съм изпуснал някъде правилния път. И сега карам по някакъв път, който го няма дори на картата. Но се надявам да съм в правилната посока и някъде да се съединя с другия път. След кратко объркване по разни странични пътчета, вече съм на правилния път. Продължавам нагоре. Пътят е приличен. Тук има табела, да погледна да не объркам пак посоката. Вран камък 5,5 км надясно. Пътят е затворен с електропастир. Сега ще го сваля, ще мина и ще го закача отново. Пътят продължава наляво. И тук е имало електропастир, но откачен в момента. Да, тук в дясно даже имаше табела Вран камък. Значи сме на правилния път. Клонаци, клонаци, клонаци и една, какво е това? Крава. Айде да се махнеш от пътя, да мога да мина. Благодаря. Ужасно стържи. Ето вдясно на камъка има червена маркировка, което ще рече, че сме на прав път. Озовах се на една позната полянка. Тук ще оставя колата и пеша ще продължа до върха. Ето къде е днешната цел. Връх Вран камък. Последни крачки до върха. Тръгнах обратно към Оборище. В заключение ще кажа, че пътят, който е от Петрич до Вран камък, е значително по-добър от този, по който минах днес от Оборище. Толкова за днес. Край. До нови срещи!